С електромотор ли е? То се не чуе как върви. Той го знае човек, аз не мога да му чуеш двигател. Ема отгоре на това, отдолу се минава. Браво! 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 Браво, много. Той с хубави гуми, той е яко. Таралешки. Какво ще гледаме? Аз нищо не виждам. И аз. Елате се качим. Не, аз им казах да не правят глупости. Мостове и щурти. Добре, ти горе ги остави, нали? Да. Да бе. Много късно, аз докато включвам то няма да има. Мале, там е лошо. Много. Там ще има убива. Не бе, там е гадно ако минеш отгоре, ама той е с хубави гумета. Мина ли лесно? Да, много лекота. Къде е? За да ме кучиш вчера, бе? Да бе, човек. Там ще видиш тия дървета, като се обелат. Аз викам излезе с лекота, бе. Качи го, бе. Да. Да. Не бе, той първия път го качи догоре с лекота. Има ли други или?